Архитект Мишев, приятно ми е да разговаряме и първият ми въпрос е естествено, защо се включвате в кампанията за подкрепа на волейболния клуб ЦСКА? Благодаря за срещата. Включвам се по една изключително проста причина. Аз съм привърженик на този клуб, откакто се помня, смисъл семейно сме привърженици на ЦСКА. Считам, че волейболен клуб ЦСКА е една институция, която трябва да бъде запазена, не разградена и унищожена. И по тази причина считам, че аз съм, може би, един от многото, които биха желали да се включат и вярвам, че има още много хора, които ще се включат в подобна инициатива за спасиме спорта в България. Нормално ли е такъв клуб с такава история и с толкова много трансфери само тази година в чужбина да изпадне в такова окаяно състояние? Значи за мен не е нормално. Както във волейбола, така и във футбола има неща, които са необясними. Считам, че не може да се допусне такъв клуб да изпадне до това състояние при положение, че играе в Лига Европа, играе в международни турнири и да се стигне до това окаяно положение, да се събират пари, за да може да се спасява отбора. А какви са причините според вас? Само в държавата или по принцип обществото не е готово да приема такива предизвикателства? Значи аз считам, че причината е комплексна, никога не може да бъде една. Значи първо считам, че имаме на лице лошо управление на клуба, най-вероятно. Второ, считам, че държавата не е взела и не е регламентирала нещата, които трябва да се случват в спорта. Ние нямаме изградена дългосрочна политика за развитието на спорта, както и нямаме насочена политика държавна към младите и подрастващите хора, които да се завърнат на спортните игрища, а не да ходят да стават хулигани, да се занимават с наркотици, криминални прояви, кражби и други. В тази връзка, логично ли е поведението на Федерацията по волейбол спрямо волейболен клуб ЦСКА? Мисля, че не. Значи, мисля, че тук има някакъв личностен конфликт в цялата работа. Няма логично обяснение защо това се случва. А смятате ли, че оценяваме по достоинство, да речем, един човек като Сашо Попов, който отказва какви ли не оферти, само и само да спаси този клуб и да работи за идеята на живота си, може? Значи, аз смятам, че большинството хора не го оценява, защото това наистина един вид идеализъм в него. Аз просто му се възхищавам искрено на всичко, което всички усилия и енергия, която полага за този клуб, за да може да оцелее, на фона на цялата мизерия, която цари в клуба. Ще сменим мъничко темата. Преди време вие представихте един проект за реконструкция на стадион Българска армия. Един много атрактивен проект. Какво стана с него? Значи, за съжаление, за момента нямаме развитие. Аз се надявам да има развитие, тъй като ние вложихме лични средства и усилия да го направим стадиона като привърженици. Аз считам, че този стадион в центъра на Борисовата градина за такъв велик клуб като ЦСКА просто трябва да се реализира. Не само това, считам, че не само проекта за ЦСКА трябва да се реализира, в София трябва да се реализират и другите проекти за стадиони, за да може наистина нашата държава да се похвали с нещо, защото един клуб и един стадион не решават въпроса. Както е въпроса за мен, аз ще направя на малка скоба по отношение на националния стадион Васил Левски. Какъв е проблема да се покрие този стадион, да му се смени осветлението и да стане национален стадион? Защото трябва да харчиме пари за нов национален стадион с по-малък капацитет и на место очевидно по-неудобно като комуникационна среда, отколкото е сегашният стадион Васил Левски. Може би проблемите там бяха свързани с паркинга, но вие повече разбирате от тези неща от мен. Да припомним за вашия проект, той беше около 24 милиона лева. 24 милиона лева без ДДС, сметнате, направени са калкулации, имаме проектно-сметна документация, имаме идеен проект, който много лесно може да се превърне в технически работен проект и аз не виждам да има някакви документални спънки да се реализира. Някои потърси ли ви от сегашното ръководство на ЦСКА на футбол? Не, значи ние предоставихме материалите на господин Иво Иванов, той ги разгледа, до сега нямаме някаква реакция от негова страна. Считам, че може би ние сами трябва да повдигнем този въпрос, за да стигнем някакво решаване на въпроса. И накрая ще успеят ли сърца червени да спасят ЦСКА? Мисля, че да. Не само сърца червени, смятам, че всички привърженици на ЦСКА трябва да се включат в тази инициатива.